Още Хипократ е казал, че всички болести започват в червата. Съвременната наука е доказала, че храната е основен детерминант на човешкото здраве. Високо индустриализираната храна е причина за развитието на множество заболявания, най-вече за бума на сърдечно-съдовите заболявания и пандемията от затлъстяване в световен мащаб. В не по-малка степен е отговорна и за развитието на още редица алергични реакции, хормонални смущения, онкологични и автоимунни заболявания. Ако ние сме това, което ядем, защо тогава не се умяваме да се придържаме към здравословен модел на хранене, а си позволяваме да се превърнем в жертви на вкусните, но крайно нездравословни преработени храни? За да поговорим за лечебната сила на храната и храната като ефективно средство за превенция и недопускане за възникване и развитие на болестния процес, съм поканила доктор Емилова. Тя е специалист по вътрешни болести, ревматология, кардиология и здравен менеджмент. Член на Лекарската асоциация към Американското общество по натурална хигиена, удостоена с орден Михаил Ломоносов за високи постижения в опазване на човешкото здраве. Създател на клиника, работеща по методите на природно-научната медицина, чрез които върти са минали вече хиляди доволни клиенти. Здравейте, доктор Емилова, и добре дошла. Здравейте, добре дошла. Не заварите. Много за мен е истинска чест да бъдете тук. Аз съм ваш почитател от много-много години и благодаря за всичко, което правите за България и за хората в България и за опазване на нашето здраве. Благодаря ви много. И в тази връзка искам да ви попитам, вие сте лекар, но не конвенционален такъв. Какво породи вашето вашето това лечение и вашият интерес към гладолечението и към плодолечението? Когато завърших медицина, бях много ентусиазирана, с огромно желание, че ще помагам на хората да бъдат здрави, да има колкото се може по-малко болни хора в България и по света, но всъщност се оказа, че самата аз на 48 години вече бях много болна с една тежка мигрена, която лекарствата, за която 10 години лекарства, бяха довели до начална бъбречна недостатъчност и ме чакаше хемодиализа. Изплашена за състоянието си, обиколих всички специалисти по въпроса. Всички казаха, няма какво да се направи, чакаш да ти стане креатина на еди колко си, отиваш на хемодиализа. Ако можеш, когато имаш тежки мигренозни пристъпи, не пий лекарства, но то когато така боли страшно главата, казваш, ако ще утре да умра, продължавам да си пия лекарствата. И така абсолютно обезверена, загрижена за малките си още деца и за младия си съпруг, просто, че ще бъдем още кратко време заедно. Търсех някакво спасение и попаднах на книгата на Лидия Ковачева. Нямаше даже издадена още книга. В един вестник книга беше написана, описана историята нейната и лечението с гладуване и нейната система на лечение, която тя създава, плодове, чай и билков мед. Толкова бях ентусиазирана, защото видях светлина в мрака. За първи път. Тази пациентка, която ми донесе този вестник книга, тъкмо като се тръгваше, бях прочела всичко написано за Лидия Ковачева и от нея написано. И казах, намираш Лидия Ковачева, дано да е жива, защото вестника беше излязъл в септември 92-а година, 91-а. Аз го прочетах март 92-а. И дали Лидия Ковачева е жива, там беше на 78 години. И аз викам, тя толкова стара, може и вече да е умряла, нали? Тук минали са няколко месеца. Сега съм на нейните години, 78. Не мисля, че съм за умиране, но все пак изглеждате каквото прекрасно се случи. Но тогава така си мислех, на 48 като си мислиш, че тези на 78 вече са толкова стари за умиране. Срещнах се с Лидия и така започнах нейната програма и така се спасих живота. За една година оздравях напълно от всичките си боли, защото освен начална бъбречна недостатъчност, имах вече доста други неща. Изчезна мигрената, хемоглобина ми се стана 141, винаги съм била с нисък хемоглобин, кръвното ми стана 110 на 70, винаги е било 90 на 60. И аз бях напълно здрав човек. Едновременно с това, лекувайки себе си, постепенно осъзнах, че това е метод, който може да помогне на много от моите пациенти. И така, докато правих 92-а година вече една по-дълга програма на плодове чаймед, в банки бях отишла. Всеки ден идвах в София да видя Лидия и да видя пациентите и да слушам какво тя казва и какво ги съветва. Кой от какво се хвали, че се е излекувал.
И бях запалена, запленена и реших, че връщайки се във Варна, отново откривам този кабинет, който първо като частен лекарски кабинет беше. Скоро след това Лидия каза, че ще ме подкрепи. Аз първо я попитах, мога ли да работя по нейната система. Каза, че ще ми помага даже. И само след около месец напуснах работата, която до тогава работех и се отдадах само на това. И вече 28 години и половина работя това. Вече моите пациенти наближават 50 000, те са от цял свят хора. Много от тях са идвали 10, 20 и по повече пъти. Едно семейство са идвали 50 пъти вече в центъра. Така че заобиколена съм с благодарни пациенти, с пациенти, които сме излекували от много тежки нелечими болести. И това ми дава сила и кореж да вървя напред. Така, вие лично за себе си доказахте, че със силата на добрата храна може да се възстанови да, човешкото здраве и след това да. Не само да се поддържа като ефективна превенция, и да, но да не се допуска болестния процес отново. И вие сте олицетворение на това. Ако следва да обобщим, кои са храните, които разболяват най-често хората? Така, според вашата практика. Най-често разболяващи хората са първо храните от животински произход, особено тези с ниско качество. Силно обработени животински храни, тези, които имат в тях хормони, изкуствен женски полов хормон, растежен хормон, антибиотици много, консерванти, всякакви отцветители, изкуствени посладители и така нататък. Вече в последния случай се касае за други храни, уж от растителен произход, но толкова силно преработени и толкова силно натрупани с токсични вещества, че те също не са за препоръчване. Силно рафинираните храни. Трябва да попитам, останали какво да ядем. Силно рафинираните храни, бяло брашно, бяла захар, също не са в списъка на добрите храни за хората. Има много храни, просто цялостни растителни храни. Много сурови плодове, много сурови зеленчуци, разбира се, с добро качество, колкото по-добро качество и по-малко химикали имат, толкова по-добре. Бобови храни, боб, леща, грах, нахлуд, пълнозърнести храни, като булгур, ориз басмати, всякакъв черен кафяв, див ориз, елда, просо, киноа. Това са много ядките, семената, тиквите, всички тези истински растителни, цялостни растителни храни. Не от едно растение се взел нещо, напъхал се го в една таблетка, ето това е много полезно. Това да, полезно вещество в това растение работи в синхрон с всички полезни вещества в растението. В зрънчето, в бобовата храна. И затова, когато едем цялостни растителни храни, имаме най-добър ефект върху тялото си и върху здравето, разбира се. А живеем в свят, в който затлъстяването вече е пандемия. Така е. Как можем да се предпазим и да не допуснем натрупване на излишни килограми, които да застрашат последствия нашия здравословен статус? Това е въпрос на култура, която трябва да се предава от поколение на поколение и за която трябва да се погрижат здравните власти, според мен. Защото Министерствата на здравеопазване се превръщат в Министерство на болестоопазване, когато не научават, не правят всичко възможно малките деца, още от съвсем мънички, да знаят кои храни са добри, за да бъдат здрави и кои ги разболяват често и са причина да им правят инжекции, да лежат в болници и така нататък. Ако детето от малко не научи коя храна е правилна, когато то стане родител, също на неговите деца няма да покаже тези знания, то на неговите деца и така нататък. Знаем как сме бомбардирани непрекъснато, реклами навсякъде, и телевизия, и радио, и медии, всякакви, и рекламни табели навсякъде по пътя, по който се движим. Така че, мисля, че това е въпрос на държавна политика. Дали искат съответните правителства, хората в държавата да са болни, или искат да са здрави. И понеже тук се намесват многото пари на фармацевтичната индустрия, световната фармацевтична индустрия, трудно е да се направи това, но не е невъзможно. Да. И остава така, че проблемът на давещите си е проблем на самите давещите. Тоест, ако сам човек не се вземе в ръце и не направи всичко най-добро за себе си, за децата си, за възрастните си родители, няма как държавата да направи това вместо него. Да, но е трудно. Ето аз като родител, който държи изключително много на здравословното хранене от дома, възпитавам хранителна култура от своите деца, но те излизат с връзниците си и всичко пропада на мига, защото с цел да не се асоциализират и да бъдат част от групата, те, разбира се, посещават заведения за хранене, които
Не бих казала, че предлагат подходяща храна за израстването на младия организъм, така, така че наистина съм съгласна с вас, че е въпрос и на държавна политика, и въпрос на образованост и повишаване хранителната култура на населението като цяло. И все пак за хората, които са допуснали развитие на наднормено тегло, метаболитен синдром или затлъстяване, какво биха могли те да направят? Защото аз не смятам, аз също като това смятам, че човешкото тяло се регенерира и се възстановява. Имаме възможност да излекуваме себе си. Първо да се информират. И според мен, когато за първи път се сблъскат с проблема и искат да го отстранят, трябва да се насочат към някакъв център, лекарски център, нали? Не някакъв аматьорски нещо, някакви хора, които нямат представа от медицина, да ги лекуват. Но лекарски център, в който се работи по тази система, не се казвам, че ние сме единствения център в света. В цял свят има такива центрове, които правят това, което аз правя с моите пациенти. Така че могат да се ориентират според възможностите си, според финансите и така нататък, да се изберат един център, ръководен от лекари и да има лекарски екип, който да ръководи тяхната програма за отслабване. Така че да направят най-доброто, а не да казват, ето сега тази бърза диета за отслабване, чакай да я пробвам, я да видя другата, тази не ми помогна, даже напълняха очи, я да видя другата. В никакъв случай не трябва да се доверят на тези неща, доверяват, защото това може да доведе до тежки последствия за здравето. Много бързи диети за отслабване, като такива, в които се ядат само животински храни или още по-вредната кето диета, в която се ядат животински мазнини. Да, те дават резултат за кратко. Си по-слаб, но си болен. И като си болен, пък вече пак надебеляваш. Мисля, че трябва сериозно да се отнасят хората. Това е не игра. Това е нещо сериозно, което трябва всеки да го направи по правилният начин. И затова много пъти, когато идват чужденци в центъра, ние искаме да се заплатите за преводач, който да им превежда лекциите, всички визитации, където ходят по прегледи, също да имат човек, който да им превежда. И когато те имат съпротива или техните приятели, българи, казват, би, айде, няма нужда. Ние не сме ветеринарна клиника, обяснявам. Ние не лекуваме животни, които каквото му направиш, това е. Ние лекуваме хора и трябва да им обясним защо трябва така да правят. Защо като излязат от клиниката, трябва да продължат да правят етикоси и да не правят другото нещо, което е вредно за тях. За да ги убедим в това, ние използваме най-различни методики, но основното са лекциите, които всеки ден нашите пациенти слушат. Изнасяне от лекари, главно аз съм човека, който казва тези лекции, но и другите колеги, разбира се, ми помагат. Правим кулинарно училище, в което топ специалисти в тази област обясняват как да готвим, защо този начин на приготвена храна е по-хубав от другият начин, защо тези храни са полезните, а други са вредните. Хората трябва да разберат с ума си защо стават тези неща, какво правим всъщност, какво правят те в момента, когато са в клиниката. Оттам нататък е лесно. Ти като имаш тези знания, знаеш по какъв път да вървиш и такъв да е пътя на децата ти. Вие ги учите как да живеят така, че да съхранят здравето си, тъй като най-вероятно... Опитваме се и то го правим с хора, които не позволяват да го направим, защото аз не мисля, че има някой, който да мисли, че това е вредно, но на сила на човек добро не може да му направиш. Това е абсолютният извод, който съм се изварила в цялата си тази дългогодишна, вече 50 години и повече съм лекар. 28 години работя тази работа, 29 откакто аз водувам. Разбрах, че насила можеш човека да го убиеш, можеш да го обидиш, можеш да го изнасилиш, всичко можеш да направиш насила, но добро на човек насила не можеш да направиш. Той сам трябва да иска да му направиш добро, т.е. да ти се довери. Аз вярвам, че вие сте вдъхновение за много хора и те следват вашите съвети, след това и в ежедневието си, защото ако не променят навиците си на живот, в крайна сметка те няма да усети болестотворния процес. А какво всъщност представлява гладолечението или плодолечението? Ако трябва да се кратичко така. Има различни начини за лечение. Въпросът е да се приемат такива течности или да се дъвчат някакви твърди храни, които не изискват енергия за храносмилане. Тъй като ако погледнем за 24 часа, някъде около 80% и повече процента от нашата енергия отива за храносмилане. Ние храните, които приемаме, имат дълги белтъчни вериги, въглехидрати, сложни, прости, имат мазнини, които трябва да бъдат разградени в нашата храносмилателна система до три съставки. Аминокиселини,
глюкоза, от мазнините имаме мастни киселини и глицериди. Всъщност това е, което се всмуква през лигавицата на тънкото черво, попада в кръвта ни и оттам ние се изграждаме и използваме тези разградни продукти, било за да се направим собствени белтъчни, било за да изразходваме глюкоза за енергия да работи всяка наша малка клетка, която е една фабрика, да работи. Тя трябва и електричество, ток, газ, нали? Това, което тя поскъпва в тялото ни, това е глюкозата. И така, мазнините, мастите киселини, глицеридите пък също са необходими, за да се създадат хормони и други такива полезни неща в тялото ни. И това, ако ние ядем храна, която има енергия от, нужда от храносмилане, огромна енергия отива за храносмилане. Когато не приемаме храна, която изисква, или пием течности, които не изискват енергия, цялата енергия, 100% от енергията на организма отива, за да разгради патологичните субстанции, като атеросклеротични плаки, като някакви мастни отлагания и така нататък. И тогава 100% се чистим всеки ден. Цялата енергия отива за чистене. Както една жена всеки ден е на работа и измие чиниките, сготви нещо, малко поизбърши, така. Събота или неделя е свободна цял ден. Тя чисти основно всичко, нали? Ето това е времето за гладуване. То може да стане като пиеме вода, сокове фреш от плодове, сокове фреш от зеленчуци, водата, в която са врели картоф, морков и целена, или шипки ги смачкваме, счукваме и сипваме в един термос гореща вода върху тях и на другия ден имаме тази шипкова отвара, с която гладуват руснаците. Можем да го направим. Единственото нещо, което можем да дъвчем и не изисква енергия за храносмилане, са плодовете. Защото в тях няма големи белтъчни молекули, няма големи мастни молекули, няма сложни въглехидрати, които да разграждаме. Там е фруктоза една молекула и глюкоза една молекула, и фибри, които не се разграждат и така нататък. Тоест, плодовете, благодарение на Лидия Ковачева, тя е измислила тази прекрасна система, най-омекотената форма на лечебно гладуване. Едем плодове, пием билков чай с мед или без мед или вода. Ето ни едно прекрасно гладуване, при което и дъвчем, което е лесно и е важно за тялото ни да го правиме. И имаме спонтанна дефекация. За разлика от другите методики на гладуване, при които приемаме само течности, гладуването трябва да бъде съпроводено с изчистване на дебелото черво по някакъв начин. Клизма, хидроколон терапия и така нататък. А тук фибрите от плодовете осигуряват, подпомагат перисталтиката на червата. Ако се наложи някакъв билков чай от някакви билки за слабителни, бих могли да използваме. Противовес на шипките. Да, но разбира се, е прекрасно, че има такава техника, измислена хидроколон терапия, която ние също прилагаме при пациенти. С помощта на вода изчистваме тялото дебело черво, махаме килограми мръсоти от тялото си и гладуването протича по-лесно. Няма нужда тези отрови да ги всмучи организма, да ги изхвърли през обилителните органи. А направо те са се изхвърлени с хидроколон терапия и чистим вече другите органи и системи от токсините в тях. А какво представлява детоксът всъщност? Същото нещо или нещо по-различно? Ами аз мисля, че едната част от детокса е лечебното гладуване, независимо по каква система. А друга програма на детокс е тази, при която се храним с растителни храни само, т.е. един вегански режим на хранене, също е детокс. Защото най-големите отрови в тялото вкарваме чрез животинските храни, наситени с много, казах, консерванти, химикали, всякакви антибиотици, хормони и така нататък и така нататък. Ако искаме да се изчистим от тялото, тези храни за известно време не трябва да ги консумираме. Можем да го направим като едем само сурови растителни храни, като покълмади семена, плодове, зеленчуци и всички други храни, които могат да бъдат изядени сурови. Не говорим тук за лещ, за бур, примерно и така нататък. Това е също една хубава програма, суровоядството на детокс на организма. И другото е пак да включим и сурови храни, като плодове и зеленчуци, да имаме и готвени храни с минимална термична обработка, като например на пара приготвени храни. И така е, също организма се детоксикира, т.е. това време той използва да изкара токсините от тялото ни. Всички системи на всички тези системи за детокс, добре е детоксът, програмата да се съчетае, отново казвам, с хидроколон терапия. И ние имаме такава програма детокс в центъра, хидроколон терапия, природосъобразно, както ние му казваме, хранене. Приготвено от нашите готвачи, до обяд са хората на плодове, фрешове, смути и така нататък. Така че
Този детокс може да продължи по-малко или повече, според възможностите на пациента и според нуждите на тялото му, разбира се. Зависи дали сме здрави. Аз толкова години тук ви казах, близо 50 000 души са минали, някои са дали многократно от цял свят. Аз здрав човек не съм видяла. Има неизследван човек, нали така? Няма здрав, има неизследван. Най-болни са малките деца. Малките деца. Защото майките, преди да се родят децата, нито бащата, нито майката са провели някакъв здрави детокс, някакво лечебно водоване да се изчистят. Детето се създава от една яйцеклетка, един сперматозоид, които са доста замръсени. Майката не се храни здравословно по време на бременността. 9 месеца този плод се развива в една доста отровна среда. Ражда се детето, майката не го кърми, което е най-хубавото, което може да се направи за едно малко детенце. Абсолютно съгласна. И така, и след това започва да го храни с изкуствено мляко, с храни по клуци, съвсем манички на няколко месеца, почва да им дават животински храни. И това е нещо, което е най-лошото, което може да направим за нашето дете. Много хора идват, примерно, с диабет тип 1. Родителите разтревожени, баби, дядовци разтревожени. Що така, баш на нас не се случи? Викам, кърмено ли детето? Ами не е кърмено, или кърмено един-два месеца. Ами ето това е причината детето да има диабет тип 1. Как така? Откъде на къде? Ние сега не стига, че толкова детето като е болно, сме разтревожени, не спим по цяла нощ, сега ще не изкарате, че сме виновни. Викам, аз не съм го измислила. Научните изследвания показват, че в голяма част при децата диабет тип 1 причина е не кърменето на детенцето. И приема на прясно мляко под една година. Децата поне до една годинка трябва да се кърмят. Не че една година само карма, но поне първите 6 месеца само карма. Ексклюзивно карма. Но се прибавя небавно и постепенно на други храни, растителни, не животински храни. И това гарантира, че детето, това дете ще бъде здраво. Аз имам впечатление от моите гладни бебета, както ги кръстиха с писание Ева. Гладните бебета на доктор Емилова. И до техните домове след малко ще разкажем. Романе, ти си на фона на Елхи, празничното настроение очевидно днес ще дойде от теб и от Александра Ничкова.